Кирилето, здравей! Пак съм аз и пак със Ревю. Този път на лека каратешница. Представям ти перцето. Това е най-леката от всички леки каратешници, по-точно Airsoft реплики на каратешници, модел на Cybergun. Това тук е белгийската FN M249 пара, която широко се използва в армията на САЩ като SAW Squad Assault Weapon. Както вече се досети, ключовата дума тук е лека. Този модел, освен че е най-лек за носене, със своите малко под 4 кг, второ е най-лек за джоба, защото е най-достъпният вариант в тази си категория в света на Airsoft-а към днешна дата. И трето, той е най-лек за апгрейд, защото вътре се използва Gearbox версия 2, за който избора на апгрейд части е по-богат от митничар с 10 годишен стаж и много от тези части може да си купиш дори с сомалийска пенсия. Нека да разгледаме какво е особеното за модела. Има си телескопичен приклад, откъдето идва и приставката пара в края. Моделите, които са с телескопичен или сгъваем приклад, като цяло са модели за парашутисти. Паратрупер. Този телескопичен приклад стои добре и сам по себе си в телескопичния приклад имаш сгъваем приклад. Всъщност, той се използва, ако решиш да облегнеш пушката и да дребнеш в някоя от засадите, да не се плъзва надолу. Като цяло удобно. Под капака, чрез натискане тези два бутона отварям капака, под капака се крие хоп-ап камерата, която се настройва лесно с пръст. Предполагам, можеш да видиш. Също така можеш да видиш имитатора на подавача на лентата. И по този начин вече дори с ръкавици лесно можеш да настроиш ротари тип хоп-ап камерата, която е пластмасова между другото. Освен това, тук имаш достъп и до отделението за батерията. Стандарт на мините ми е тип конектор и освен батерията, с която идва автомата 1100 мАч, 9,6 В никел метал хидридна, можеш да побереш и други батерии, като най-голямата батерия, която аз умях да сложа тук без проблем, е 2000 мАч, 7,4 В, нунчук тип батерия на Dragon Pro. Това става последния начин. Ще се опитам да ти покажа. Разполага се батерията от двете страни на гиербокса. След което се конектва, разбира се. Тук имаме различни конектори, но целта е само да демонстрирам как влиза. И след това се затваря аккуратно капака. Така, надявам се, нищо не съм притиснал. Сега ще се затвори, да. Ето, 2000 мАч. Ако играеш продължително време и 2000 мАч няма да си достатъчно и искаш голяма батерия, най-лесният начин е да удължиш стандартния кабел на гербокса насам, да го прикараш тук отдолу и да монтираш пекбокс от тази страна по този начин. Сега ще демонстрирам. Като с по този начин монтиран пекбокс, ти имаш достъп до лоста, който е за освобождаване на външната цев, той остава работещ. Имаш максимално скрити кабели, които минават от тук навътре и през капачката на пекбокса и можеш да сложиш доста големи батерии, включително до 4000 мАч, 7,4 В. Ниското тегло е постигнато чрез максимално използване на полимер, усилен с найлонови нишки. Практически цялото тяло, с изключение на няколко дребни детайла, е направено от такъв полимер. Стомана е тук-таме, например, най-вече в крепежните елементи и в някои други дребни детайли. Като имаме използване на алуминиеви сплави, като в спусъка, в дръжката. Това е от стомана, ръкохватката за носене от стомана, това е от стомана,
и още няколко болчета и пинчета. Тук имаме използване на сплав алуминиева, не магнитна. Тук също имаме използване. Биподът е направен от полимер, въпреки че е с уребрение. Не бих рискувал да натоварвам каратешницата твърде много с окичването и с най-различни камери и други подобни. Въпреки че си има цели 4 пикатини релси, една отгоре, по две по една от всяка страна и една отдолу под автомата. С натискане на лоста изкарваме външната цев и вътрешната. Външната цев е от алуминиева сплав цялата, само ДТК-то е от полимер. Стандартно за този клас реплики вътрешната цев е от месинг. Hop-up камерата, както вече споменах, е ротари тип пластмасова. Гиарбокса, доколкото мога да го покажа тук, стандартна втора версия с бърза смяна на пружина, която обаче бързата смяна на пружина не можеш за жалост от тук да я извадиш. Трябва да избиеш ето този пин, да завъртиш малко назад тази част на приклада и тогава вече лесно ще можеш да смениш пружината. Особеното в този гиарбокс е удължение нозъл, който е от пластмаса. Предполагам, че вече толкова много производители правят алуминиеви нозли с различна дължина, че ще може да се намери, ако решиш да апгрейднеш и такъв нозъл. Стандартно за този тип модели имаме само предпазител, защото има един единствен режим на стрелба, който е автоматична. Когато виждаш червеното, значи може да натиснеш спусъка. Когато то е прибрано, в началото ходи малко трудно, спусъка изобщо не се движи. Въпреки че спокойно приема, освен собствените си вънтерни пълнители, които се заключват по този начин. Ето така. За жалост в комплекта идва само с бункерен пълнител тип М4, който е станък тип за 300 топчета, също е с стоманена обшивка. Вкарва се последния начин. Ето, така да става. Хубавото тук е, че този тип, този модел спокойно работи с големи пълнители, производство на ANK и на Classic Army. Ръкохватката за носене има няколко положения, които се заключват. Мушката не се регулира, затова мерника се регулира по хоризонтала и вертикала. И общо взето това е за тялото, като бипода може само да се отвори и да се движи в определени граници. Има места за заключване и да се прибере. Ако желаеш, можеш изцяло да го свалиш. Удължаване на бипода, както е в металната версия на CyberGun за този модел, не е възможно. Това беше за тялото. Нека да проверим какво ще покаже модела на хроното. Замерванията направих с топчета 0.25, защото нямах 20 под ръка. Показанията бяха стабилни, около 80 метра в секунда плюс минус 2 метра в секунда, което е доста добре за стокова пушка, което се равнява на 90 метра в секунда с топчета 0.20. Това най-вероятно е направено, за да е легално в по-голямата част на Европа, където ограниченията са до 1 джал. Реалната скорострелност на каратешницата с батерията, с която идва, е 900 изстрела в минута. С това приключвам. Ако ти е харесало видеото, сподели коя е любимата ти песен на Лили Иванова. Чао от мен и до нови срещи! Ветрове гонят ме през нощните клади.